Така, здравейте, приятели от YouTube, аз съм Games и искам да ви информирам, че купих Minecraft Premium пак, платена Minecraft и който първи се абонамира и добави позитивен коментар или нещо такова, петия, този, който се абонамирал за мене, ще получи Minecraft това. Тоест не петия, който го оцеля, който го изтегля от томбулата. Също така ще го напиша в скайпа ми. Ето, ще го напиша в скайпа ми на всичките. Не в такъв смисъл, да е. Така. Та, ето, направейки клиповете, трябва да го презреди са. Да видим. Ето. Ще смена името на Games Team. Мислех, че трябваше да го кажа. Games Team или Game Team. На Фил 15 също забравих да ви кажа, че ще снимаме. Ето го и новото клипче. GT Racing. Ще го сменям. Разбира се името. Така. И исках само да ви кажа. Ето на сега ще направя клипа и ще го пусна тук и който ти изтегля ще спечели така. Седно и ще спечели платена Minecraft с акаунт, парола, каквато иска. Така че за сега всеки си изтегли за Minecraft, ако спечелите и така нататък. Седно. Така. И исках само да ви кажа, че това ще стане и до скоро.